Това е петата част от книгата Седем неща, които трябва да знаете относно Божествено изцеление на Кенет и е. Хеген. От четвъртата част започнахме да говорим за методите в Божието Слово, чрез които може да се придобива Божествено изцеление. Четохме за използването на името на Исус срещу дявола и изискването в името на Исус Болестите да напуснат, молитва за изцеление към Отец в името на Исус, молитва на съгласие на базата на Матея 18.19 и помазване с миро от църковни сви презвитери, според Яков 5.14. Днеска продължаваме с приемане на изцеление чрез полагането на ръце. Марка 16 глава от 15 до 18 стих ни казва Иисус им каза Идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. И тези знамения ще придружават повярвалите. В Мое име бесове ще изгонват. Нови езици ще говорят. Змии ще хващат. А ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди на болни ще полагат ръце и те ще оздравяват. Когато Исус даде великото поръчение, Той каза, върху болните вярващите ще полагат ръце и те, болните, ще оздравяват. Полагането на ръце върху болни е друг метод, с който се придобива изцеление. И това принадлежи на църквата днес. Кой може да възлага ръце върху болни? Всички вярващи, всички, които са повярвали благовестието, забележете, че текста ни казва в 17 18 стих Тези знамени ще придружават повярвали те и че те ще възлагат ръце на болните. Оригиналният гръцки превод казва Тези, които са вярващи, ще положат ръце върху болни и болните ще оздравяват. Не, Исус не е казал. Ние трябва да изцелим болните. Ние трябва да възлагаме или полагаме ръце върху тях и да вярваме Бога. Всеки християнин може да практикува това. Родители би трябва да полагат ръце върху децата им, ако са болни. Една майка има правото да полага ръце върху децата и ако тя е вярваща. Тя не трябва да повика някой друг да го направи за нея. Ние трябва и имаме правото да полагаме ръце върху един друг. Библията казва в Яков 5.16: Да се молим един за друг, за да се изцеляваме. Понякога изпускаме Бога, като се опитваме да се движим или да накараме Бог да се движи, чрез един единствен метод. Ние трябва да се съобразим с Бога, като слушаме внимателно и виждаме, как точно ни води в този определен момент. И тогава да използваме какъвто и да е метод, който Бог посочва. Погрешка чух, без да искам чух един пастор да каже на друг. Трябва да накараш брат Хегин да дойде да води събрание за тебе. Откакто идва в църквата ни, половин от хората, които ми се обаждаха преди за молитва за болести, вече не се обаждат. Нямам предвид, че не ми се обаждат. Имам предвид, че те вече са научили как да придобиват собствено изцеление. Те свидетелстват в църквата относно как се молят и Бог ги изцелява. Те са развълнувани. Ами, благодаря на Бога, ние можем да направим нещо за нас самите. Ние можем да пораснем. Когато научим да вярваме в Бога и да се молим, ние можем да излезем и да помогнем на други. Но докато ние сме зависими върху някой друг да се моли, и да вярва вместо нас, ние ще продължим да сме в тежест, вместо да сме от помощ. Някои хора все още не са на нивото, където те могат да приемат изцелението си сами. Обаче, ако намираш себе си в тази категория, не се отказвай. Просто ела при Бога на това по-ниско ниво на вяра, на който си, бъди този върху когото са положени ръце и приеми твоето изцеление по този начин. Бог иска да ти помогне. Библията казва, те ще възлагат ръце на болните. То не казва, кои точно са болните, просто казва, че са болни. Тези знамени ще придружат повярвалите, казва Библията. Те ще положат ръце върху болните и болните ще оздравяват. Всеки вярваш може да положи ръце върху болните, като техен точка, тяхна точка на контакт. Точка на контакт е точката, откъдето започваш ти да вярваш, че приемаш твоето изцеление. Много хора ми питат, но брат Хегин, ами ако не се изцелявам, аз отговарям, ако ти беше изцелен, не би трябвало да почнеш да вярваш за него, нали? Ако то се проявил, тогава ти би го узнал, нали? Но ако ти вземаш крачка на вяра, да вярваш, че е извършено, тогава ти ще го приемаш, понеже принципата Принцип, принципът на молитва, на вяра, се намира в Марка 11 глава 24 стих. За това ви казвам, всичко каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Повярвай, че си го получил, твоето изцеление и какво ще се случи? Ти ще го имаш. Виждаш ли, имането идва след вярването. Докато бях млад баптистско момче проповедник, преди да се кръстя в Святия Дух, аз се събудих една понеделник сутрин и половина от моето лице беше се парализирало. Нямаше мърдане. Аз бях се молил за себе си преди това, понеже аз не знаех, че ня... някой друг, който можеше се помоли за мене. Но открих, че някои хора бяха построили църква, наречен храма на пълното евангелие в нашия град. И тези хора вярвали са в изцеление божествено изцеление. Аз казах на себе си, аз ще отида там сряда вечер и ще накарам този пастор да ми помажа с миро. Минута в който ми помаза и се помоли, аз вдигнах ръцете и викнах. Благодаря ти Господи, изчезнало е. Аз го казах в яра. Знае какво да кажа. Бях баптист. И не знаех нищо относно святия дух. Но знаех нещо относно вярата. Това беше моята точка на контакт. В момента в който той ми положи ръце. Това беше точката, откъдето аз започнах да повярвам, че приемам моето изцеление. Не, аз не се чувствах изцелен. И не, не изглеждах или приличах на изцелен. Но аз нямаше да вървя според как изглеждат нещата или как се чувствам. Аз щях да вървя и живея според това, което вярвах. И точно това е точка на контакт. Тя е точката, когато ти освобождаваш вярата ти. И започваш да вярваш за твоето изцеление. Трябва да започваш някъде. Един човек, който тича в състезание, никога не би участвал в състезанието, освен ако е започнал от някаква точка. Трябва да има стартово място. Твоето стартово място може да бъде момента, в който са ти положени ръце. Това може да бъде място, откъдето ти започваш вече да вярваш. Аз приемам моето изцеление. Хората в събранието започнаха да ми питат: Господ, наистина ли те изцели, брат Кенет, когато аз имам проблем с лицето? Аз казах: Наистина го направи. Те попитаха: Ами, ти не изглеждаш изцелен. Виждаме лицето ти. Как се чувстваш? Ами не по-различно. Ами, ако ти не изглеждаш по-различен, нито ами, се чувстваш изцелен. И можем да виждаме по лицето ти, че ти не си изцелен. Какво ти кара да мислиш, че си изцелен? Аз казах, аз не го мисля, аз го знам. Виждаш ли, вярата е убеждение и знание. Хора са ми казали, ами аз имам по-добър акъл, отколкото да мисля по такъв начин. И аз им казвам, ами давай, живее както искаш, без да получиш изцеление, ако искаш. Забележете, че сега моето лице е изправено, нали? значи аз получих моето изцеление от, в тази ситуация. Получих моето изцеление. Аз знае, че това, което Исус каза е истина. Аз знае, че ако наистина бих го повярвал, бих го приел и бих го имал. Аз знае, че ако наистина го вярвах, аз бих говорил така, като че ли го вярвах. А не аз ще го приемам. Това е бъдеще време. Но по-скоро аз казвам, аз го приемам сегашно време като помощник пастор. Един помощник пастор на църква на пълно благовестие в Тулса веднъж беше изпратен да се помоли за един човек в църквата, който беше твърде болен за да ходи на работа. Този пастор ми каза Аз чук ти как проповярваш, така че аз ходих, помазах го с миро, положих ръце върху него и започнах моята молитва, когато изведнъж, без да мисли, без да мисля, аз спрях да се моля и попитах болния. Какво ще правиш утре? Болният човек ми каза, ами аз ще съм тук в леглото. Този помощник пастор отговори, ами няма смисъл тогава да довършвам молитвата, по-добре да си тръгвам. Ти нищо не вярваш. Този човек е мислил за минута относно какво е казал помощник пастор и каза, това е така, нали? Помощник пастор му го попита, кога ще бъдеш изцелен? Онзи човек отговори, ами, когато ти ми помазаш, Миро, когато ти ми полагаш ръце и се моли за мен, точно тогава. Този човек тогава се обърна към жена си и каза, дори преди аз да се молитвата, обади се на шефа и му кази, че ще съм на работа утре. Тогава се помолих за него, каза пастора и благословен да е Бог, той беше на работата следващия ден. Една жена веднъж изтичал при пастора и мене на платформа, докато служихме и каза Брат пасторе, брат Хеген, молете се за мене точно сега. Пастора каза, ами, ние имаме изцелително събрание след малко. Аз ще проповядвам послание за изцеление и брат Хейген ще положи ръце върху всички болни на края на службата. Няма да е след дълго. Вече бяха започнали песните. Да, да, тя каза, но аз искам ти, и брат Хеген, да ми положите ръце точно сега. Понеже аз се връщам в къщи, пак да се лягам в болното си легло. Ами какво добро би извършило за тая жена, ако и положихме ръце и се молихме? Тя вече изповядвала, че няма да работи. Няма да поработи молитвата. Когато се молиш, Библията казва, вярвай, че получаваш и ще имаш. Полагането на ръце е точката на контакт, за да освободиш вярата ти. Точно тогава започваш да вярваш. Аз полагам ръце върху хора, като тяхен, техен точка на контакт. Но има друг духовен закон, който също може да докарва изцеление. Това е закона на контакт и предаване. Един човек може да е помазан, както Бог желае, с изцелителна сила да служи за изцеление. И когато този човек полага ръце върху болните в покорство на този духовен закон, контакта на тези помазни ръце с болния, ще придава Божията изцелителна сила към болните. Вярвящия също трябва да упражнява вяра за този закон на контакт и придаване да проработи. Жената с кръвотечението в Матея 9 глава е пример за това. Исус беше помазан с изцелителна сила и Библията казва, че сила излезе от него и я изцели. Но Исус каза, дъще, да твоята вяра направи цялостен или те изцели. Аз полагам ръце върху болни не само като точка на контакт, момента от който започват да освобождават вярата си да приемат изцеление, но също полагам ръце в покорство на този закон на контакт и предаване, за да може контакта на моите ръце да предават изцелителната сила на Бога, да разруши, да развръзва и да се сипе това, което Сатана е изработил в цялото на човека и да причини изцеление и лек в тялото. Защо говоря толкова дразновено относно това? Понеже Господ Исус Христос самия ми се явил в видение, той посочи неговия пръст от дясната си ръка в дланите на двете ми ръце и каза Призовал съм те и съм те помазал и ти давам изцелително помазание давал съм ти специално помазание да служиш на болните. Бъди смел относно това. Кажи на хората, че ми видя. Кажи им точно какво ти казах. Кажи им какво ти казах да им кажеш. И че ако ще вярват, че ти си помазан и че ще приемат това помазание, тогава силата ще протече от твоите ръце в телата им. Ще причини лек и изцеление в телата им и ще изгонва всяка болест и заболяване от цялото им. И колкото си по-смел за това да го кажеш, толкова повече резултати ще имаш.